Здравейте, приятели! Днес ще направим едно видео за фуражен цех. Как работят машините и принципа на работа и кое след кое следва. Това са клетките за суровините, които се използват. Това горе, което се вижда с сивото с мотора, е ръкавен филтър. И в тия клетки се съдържат суровините, от които се прави смеската. Така, значи от клетките, те са 4 на брой, под всяка клетка има изваждаш шнек, който автоматично, после ще ви покажа програмата как се работят, всичко е автоматизирано, работи с програма. По този шнек от всяка клетка отива суровината в кантара. Това е кантара, той е 500 кг. Ето тук му е дисплейчето, нали, с килограмите. Ето това са му де-факто нещата, които теглят. Има 4 бройки такива във всеки край. И попадат в кантара, след като на всяка доза си отива, нали, в кантара, тегли се и след това от кантара се отваря един шибър, който е там долу и отива в един бункер, който е отдолу под кантара. Тази тръба е тук, съм си я направил допълнително, която ако има 5-та или 6-та суровина, която трябва да мини през дробилката, си я изсипвам от тук. И не минава през кантара, отива директно долу. Просто смятам към рецептата и ви добавям колкото трябва, предварително изтеглен. От този бункер, след като мини кантара, по ето този шнек, влиза в дробилката. Дробилката, след като се смелят нещата от дробилката, падат долу по една тръба и отиват в ето този елеватор. Елеватора го вкарва в ето този бункер тук. Той не се вижда от тук, ама ето така се вижда отгоре къде е бункера. Това най-горе е ръкавен филтър 1. Ето вижте от елеватора, къде отива през тръбата и отива в този бункер. Този бункер се отваря, като се събере вътре суровините, се отваря и влиза в смесителя. Това тук е... От тук се слагат добавките. Във всяка рецепта си има витамини, минерали и така нататък. Те се слагат от ето тук. Тук има един клапан, тук се изсипват нещата и когато настъпи моментът, се отваря автоматично и се изсипват вътре. И ето тук се затварят. Само не правите грешката да изсипвате предварително добавките. Изчаквайте, като се отвори този клапан тук долу, тогава ги изсипвайте, издухвате, изчиствате и издухвате с компресора, защото ето тук долу се насъбират, залепват от добавките, които се слагат и ръждясва и този клапан блокира. Затова изчаква се отвори и след това се слага добавката. Смесителът, той е 500 кг, той на време върти. След като се извърти колкото време, 2 минути и нищо въртеше, се отваря един клапан долу и с ето този шнек отива в бункера за готовата продукция. Бункера събира 3 тона. Това означава, че пускаме 6 дози по 500 кг и правим 3 тона на час. И ето тук така се пълнят. Има кантар, теглиш, пълниш, шиеш и готово. И готово. Ето това тук ми е. Ето това тук ми е гранулиращата машина. Смеската се слага в гранулиращата машина и прави гранулки. Като цяло това е. И сега ще снимам после и програмата, за да видите как работи и тя. И дано да ви е било полезно.